Готови. Жужу. Здравейте! Здравейте. Днес ще направим една импровизирана техническа, също не импровизирана, подготвили сме се, техническа информация за Търново Удра 2024. Голи сме само за да привлечем внимание, няма да сме голи през цялото време, ще се облечем, но искаме така да в началото да натрупаме някак, да предразположим публиката, да ни обърне внимание. Не знам дали тези тела предразполагат, но за това го Добре. направихме. Бука, подай екипите. Айде, екипите. Новите екипи. Моите съдийски Съдийски екипи. екипи. С новото лого, новите цветове. Ако ги видите по трасето, обръщайте внимание. Да, и слушайте хората с такива екипи, какво ви говорят. Защото, може би, е важно за вашето представяне на Търново утре. И най-вече, за да не се загубите. Добре, да започнем с общите неща. Малко общи приказки. При финалната арена, сега ще отворим картата на трасето, което не е лошо да видите в сайта и с нея да се запознаете. Ще отворим всички трасета. Можете, като заверите картата на сайта търново-ултра.com, можете да гледате всички трасета. Можете да отворите картата в пълен размер, което ще ви зареди Google Maps и съответно съдържанието, на което сме наляли в картата. Можете да махате слоеве, ето тук отдясно казвам, Ляво. ваше ляво. Как махаме, примерно, дистанцията от 51 км. Ако искаме да, ако сме участници на 32, искаме да махнем да гледаме всички дистанции, да гледаме 32 км, махаме всичко останало от картата и остава само тази оранжева 32 км дистанция. Следата, по която трябва Следата, да по която трябва да преминавате. Можем, като сложим 25 км, тя излезе върху нея, нали, където се презасичат, да видите къде са разклоните ви и съответно и събирането ви с дистанцията от 25 км. Много е важно да направите тази предварителна подготовка, защото имаме, както знаете, няколко дистанции и трасета и е много важно да имате представа къде се разкланяте, къде се сливате с други трасета, така че да нямате проблеми. Да. Така. Финалната арена, както и предните 2 години, е на паметника Сеневци пред художествената галерия Борис Денев. Там се раздават стартовите пакети, там е експозоната, в която може да намерите спортни стоки, да си купите нещо от щандовете на нашите партньори и спонсори. Тя се намира пред галерията и на ето този малък паркинг, на който тук има коли. Надяваме се в деня на състезанието да сме успели да ги изгоним и да няма коли. Стартовете са разположени пред община Велико Търново този път и двата старта. Миналите години старта на колоезденето беше в тази зона пред ресторанта Сеневци. Сега и старта на колоезденето ще бъде ето тук в тази част пред община Велико Търново, в тази зона. Това цялото ще бъде затворено за колоездачите. А бегачите ще бъдат малко по-напред в ето тази зона в неделя сутринта. Старта на колоезденето е в събота в 11:45, както е обявен по програма в сайта, а на бягането в 9 часа в неделя. Още веднъж повтарям, колоездачите ще бъдат наредени в тази зона, а бегачите в тази зона. Ето тук има една голяма арка, такава, която води към главната улица, към старата част на града, която ще бъде даден старта на бегачите в неделя. Стартовите пакети ще бъдат, още веднъж казвам, ще бъдат раздадени изцяло и само на финала. Обърнете внимание, тези, които сте участвали предните години, на промяната в графика и това, че за колоездачите ще раз... преди старта на колоезденето ще раздаваме стартови пакети само на колоездачи и на дуатлонци, естествено. Бегачите ще могат да се вземат стартовите пакети след старта на колоезденето. Очакваме много участници тази година. Вече, може би утре, така, с раздаването на някои от допълнителните номера, които сме направили, ще минем бройката от 2000. Така че уважете това наше решение да не раздаваме номера на бегачи по време на регистрацията на колоездачите преди старта на колоезденето. Може би е хубаво да се запознаете. Сега няма да влизаме в детайли в програмата и в това кога са стартовете. На сайта на състезанието има абсолютно пълната информация, така че моля запознайте се в детайли с тази програма, часове и всички други детайли. Важна е тази секция в секция Инфо, има подсекция Информация за състезатели. Тук е важно да прочетете информацията за като цяло
и контакти има тук и всичко, което ви е нужно. Задължителна екипировка, кътов и така нататък. Така че няма да се разливаме в информация, която има на сайта. Запознайте се сами с нея. Преди старта ще има съвсем кратка техническа информация за тези, които не са гледали това видео, по маркировката, по сигурността и така нататък. Важно е да кажем някои неща за... ще ви показваш за маркировката. Маркировката на трасетата, както и предни години, е изцяло маркирована с лилава лента Търново Ултра. Тук може да видите една снимка, на която имаме табела, която е поставена от дясно, за да има максимална видимост, и сочи наляво. Тоест, разклона е наляво, табелата е поставена от дясно и има подсилена маркировка. Там, където видите 3-4 ленти, сега ще покажем още една-две снимки с повече ленти, ето, където видите много ленти, означава, че има разклон. Няма как да видите 5 струпани ленти и да е просто е така някакво маркирано участие. Маркировката е поставена често, само се тези лилави ленти, червено-бяла лента, така обикновена, ние не ползваме. Единствено, ако някъде има някакъв участък, върху който искаме да наблегнем, че е опасен или нещо такова, но може би тази година няма да има червено-бяла лента никъде. Ако видите такава лента, това е зарязана лента от някакво друго състезание, няма нищо общо с нас. Струпване на лилави ленти означава, че има разклон. Табели има направо насочващи, ето така една снимка с насочваща табела за направо. Има и за наляво и за надясно. Табелите са на колове монтирани, на близко, на ниско, за да може да се виждат добре в полезрението на бегачи и на колоездачи. Не са нагоре по дърветата някъде закачани. Още някоя снимка, ако имаме да покажем. Маркировка и ленти. От маркировка и ленти. Не. Добре. Така. И май-май. По отношение на... да, много важно. Постоянно на финала има зрители, които искат да разберат нещо за някой конкретен състезател. Кажете на съпътстващите си приятели, познати и роднини, които са в района на финала, как да проверяват резултатите на живо в сайта на Track Sport Live. Ще закачим табло на финала, на което да има QR-кодове с всяка отделна дистанция за лайв резултати. Ще качим и линк на сайта. Предните години сме забравили се. Но сега ще качим. Помолете близките си да се научат как да проверят резултатите, защото става голяма суматоха на финала с такава голяма бройка участници. Постоянно хората идват обикновено при мен, защото човека с микрофона трябва да знае всичко. И ме питат, знаете ли номер 3856 къде е в момента? Обяснете им, че няма как да знаем всеки къде е в момента и да ни идват да ни питат, ами да работят с сайта на Tracksport, където могат да видят последната контрола, през която сте преминали и да са наясно как се движите по трасето. Подобрани хора, както и предните години, ще имат GPS тракери, които също ще пуснем линк, за да могат да бъдат проследявани от техните близки и приятели. Но това ще са само една малка част от всички състезатели, които предварително ще разберат, че са селектирани за такива устройства. Ще се опитаме при регистрацията да кажем на тези хора, че трябва сутринта преди старта да си получат стартови пакети, но все пак може и да публикуваме списък, следете Facebook страницата, ако се видите някъде в списък с GPS или ако ви кажат по време на регистрацията, вие утре имате GPS, елате преди старта да си го вземете. За интереса на публиката и за следението на живо на събитието, което ще организираме и за наша информация, за да можем да коментираме на финала какво се случва по трасето. Моля всички, които се видят в списъците за GPS-те, да дойдат да се вземат GPS-те, за да може да е по-интересно състезанието за зрителите и за всички останали. Има и по общите неща, нямаме повече да приказваме. Общите, да. На сайта може да прочетете всичко останало, което ви интересува. Да. Сега ще направим... кратко резюме, информация за всяко едно от трасетата. Първо ще започнем с колоездачните, тъй като... колоездането е в първия ден. В събота, да. Малко общо за двете трасета. Като това видео, като го видите, ще бъде в сегментиран вариант и ще може всеки от вас, който е слушал сега тази базова информация в началото, да си избере участъка, който е за неговото трасе, за да не слушате едночасово видео. Така че, който слушаш, чуе някакви неща да се повтарят, защото ще говорим за всяка дистанция по-отделно. После ще бъде сегментирана, когато видеото е качено и ще можете да си скролнете на участъка, който ви интересува за вашата дистанция.
Първо малко общи приказки за МТБ дистанцията и те са, че тази година имаме нова верига от състезания в ранглист, уважаща за ранглистата на Българската федерация по колоездене. Ние имаме удоволствието, сме първия кръг от новосъздадената Купа България. Така че част от лицензираните участници ще могат да бъдат част от новосъздадената Купа България в съответните дистанции, за различни за юношите и за мъже и жени. Юноши и девойки, мъже и жени. Една обща информация за МТБ-то. Ако може, в частта в града движението не е изцяло затворено, когато дадем старта. В насрещното, нали, в колездачите ще бъдат компанирани от автомобили на полицията, но понеже старта е близо до обяд, в съботен ден, което е главната улица, единствената улица в тази част на града, насрещното движение няма да бъде спряно. Надяваме се полицията да успее да прочисти добре платното, дясното платно, в което се движите, и да няма ексцесии с паркирали грешно автомобили или задръствания по трасето, но все пак не се навирайте в автомобила, който ви снима, и в полицейския автомобил. Първо, за да може да имате хубави снимки, а не да имате, да имаме две глави, които се виждат през цялото време. Цветане, за тебе говорим. В задната броя на колата, от която ви снимат. Той. Да, не е само той, има и други. Другите се сменят, докато той е винаги там. Така че, първо да се виждат, да имате хубави снимки. Второ, да има време при някаква ексцесия на пътя, да има време колоната да спре. Така сме организирали движението тази година, че след тази част, която се разделят двете платна за движение, ето тук, когато движението става еднопосочно, от тук надолу да не срещате автомобили в насрещното. Надяваме се този опит тази година да бъде успешен и от тук до никъде да не срещнете автомобил в насрещното движение. Тук ще бъдат затворени тези улици. Тук също, извинявам се, ако много скронах, тук също няма как да дойде автомобил, така че в тази зона, в която вече почвате да се спускате, а не сте по-равно, да нямате насрещно движение на автомобили срещу вас, и най-вече ето тук, където предните години виждахме по клиповите много интересни ситуации. Надяваме се тази година да са безинтересни тези етапи на преминаване през града. Още веднъж да кажа, движението насрещу не е затворено. Движите се в пътното платно от дясната страна. Дясното пътно платно, както си е по закон за движението по пътищата. И пак не се набирайте предния автомобил, за да може, ако се наложи спиране, легнал полицай, пешеходна пътека, ако патрулката се наложи да спре, да има време колоната да спре, да има едни 5 метра буфер между вас и автомобила, който води колоната, за да може да се реагира при някаква критична ситуация. И вече мислим от тук нататък да говорим общо за. Не вече да спрем да говорим общо за двете трасета, ами да разбием видеото на две части, на няколко части, като започнем с 33-километровата дистанция на колоезденето. 33-километровата дистанция е по-къста маунтин байк дистанция. Тази година са доста по-малко денивелация, доста по-малък брой тежки изкачвания, така че да е подходяща и за начинаещи. И съответно. Може да видите сега една графика с разпределението на дистанции на тази дистанция с разпределението на настилките. 700 метра денивелация, 10,6 км асфалт и черни пътища. Така, по-големи пътеки около 8,2 км или 25% от трасето. Сингъл трака е 14,2 км за обща дистанция от 33 км. Става въпрос. Трасето започва в града, може да го скрием това вече, трасето започва в града, където, както казахме, движението не е изцяло затворено, карате в дясното пътно платно, след патрулката и автомобила, който ви снима, спазвате дистанция, и вече като отбиете тук, долу-горе, тук можете активно да почнете да се състезавате, тук патрулката ще убие на този завой. Това е между, след като преминете между крепостите Царевец от тази страна и Трапезица от тази страна, като завидите към гара Трапезица и манастир Света Троица, вече започва, вече няма да има патрулен автомобил пред вас и можете да се състезавате. Този участък от около 1 км ще бъде изминат доста бързо. Тук имаме едно ново въведение. Предните години ставаха доста големи етапи в района на пътеката към манастир Света Троица, защото тук скоростта е висока и изведнъж трябва да стане ниска.
Тук имаме отбиване, за да преминем по един нов участък, който положихме доста труд да го изчистим последните няколко месеца. И последните 3 седмици, но започнахме от зимата. Тук отбиваме от асфалтовия път с едно стръмничко и кратко спускане, на края на което преминаваме през тунел. Сега ще покажем снимки на тунела. Тунела е по джепе линията. Сега ще покажем снимка и може би и клип. Клип успяхме ли да качим? Да. На тунела. В този участък ще сложим заграждения, така че да не влизат. Тунела събира само по един човек, въпреки че на снимката изглежда широк. Ето тук тази зона, да, това е фотографката Кремена, която ще ви снима тук, може би Пламен или Кремена ще ви снимат на изхода от тунела. Ето тази зона тук, когато влизате в тунела, е ляво, това е изхода на тунела, е леко висока, така че през нея не може да влезете в тунела сейфли. В тунела се събира само един колоездач в общи линии. Така че трябва така да стане, че да се постесни колоната в тази зона. Тук горе, нали, се биете за място колкото искате, но тук на спускането към, всъщност това в момента не се вижда карта, но на спускането към тунела няма да можете да се борите много за места, защото съответно този участък ще бъде стеснен изкуствено с ленци, за да може да влезете в тунела един по един. Ето виждате и един млад колездач, който минава точно не, тази част от трасето, как влиза в тунелчето и преминава безопасно. Да. Както и Иван каза, много молим тук да не се опитвате да се изпреварвате в тези финални метри при тунела, защото може да бъде опасно, ако някой не успее да се мушне в тунела. Да, вътре в тунела трябва да минете един. Да, задължително. Пак казваме, може да покажем картата. Това говорим за тези метри на спускането при тунела. Ще бъде монтирано с двойна лента от двете страни, за да не може да влизате по 4 човека, нали, да карате един до друг, защото пътеката е сравнително широка. Малко да ви разредим, за да може да влезете в тунела. Добрата новина, като излезете от тунела, е, че предстоят около 5 км магистрала. Вложили сме максимални усилия, в които това да може да се кара много бързо. Така че, ако случайно, нали, преди тунела сте успели да загубите някакви позиции, за да влезете безопасно в тунела и да излезете, след това имате време да ги наваксате. Тук почва участък от около 1 км асфалтов път до входа на пречиствателната станция. Пречиствателната станция за отпадни води на град Велико Търново ще бъде отворена специално за състезанието. Сега тези, които са идвали да карат трасетата, са я намерили затворена. Да, няма как да е отворена през цялото време. По време на състезанието ще бъде отворена. След като излезете от пречиствателната станция, започва един път, който беше доста занемарен, около 20 години не е използван, покрай реката, между реката и ЖП линията, който в последните седмици вложихме максимални усилия да бъде много добре изчистен. Все пак има камъни. Този път е валиран, нали, и е засипан с камъни преди години. Сега между тия камъни бяха израснали така доста растителност, но тя е почистена и всъщност на места има камъни. Това е. Мисля, че вече няма дънери от дървета и неща, които да пречат от растителността, но бъдете на щек за камъни, които са така движими, не големи, малки камъни. Като е дърчакъл, има и паднали камъни от ЖП линията, от насипа на ЖП линията, която е в непосредствена близост, на места е на около 10 метра, на места е около 20. Този участък се кара доста бързо, няма какво повече да ви разкажем за него, изчистили сме го добре. Тук има един обратен завой, на който ще има човек, с който се изкачвате до ЖП линията. Не се опитвайте да се изкачвате направо, няма да спечелите от това, много стръмно. Тук пресичате ЖП линиите, вероятно ще има създадена някаква организация да ги пресечете без да се взете от велосипедите с естакади. Но е вероятно и да се наложи да се взете от велосипедите. Всичко зависи от това колко сме близо до преминаването на влак. Предполагаме, че колоната ще премине без да се наложи между време да минава влак и да разкъсваме колоната с влак. След което пресечете ЖП линията и хващате участък, от който е бил трасеял на Търново утра в предни години, без миналата, почти всички години. Тук е равно и след това започва едно стръмно изкачване към първата кариера, която е тук, този район, е първата каменна кариера. Тук е участък с около 10, между 10 и 15% наклон, стръмничко е.
Тук ще разберем кои са първите хора, които са надценили. Така, после тук е равно и бърза част от трасето, след което, като се стигне до втората кариера, тук е участъка между първата и втората кариера, следва едно спускане към асфалтов път, което миналата година идвахте от тази посока. Сега това ще бъде участък само за дългото трасе. Тези, които са участвали миналата година, това беше пътя, по който се спускахте от Бужур. И реално сега му излизате от другата страна, от кариерите и се спускате към асфалтовия път, който е обслужващ тук някакъв железопътен обект. Разпределителна гара на Горна Оряховица. Този път няма движение. Нали, едва ли ще ви дойде автомобил на среща, около километър и 200 по пътя, след което ще бъдете отбити от доста така масивна маркировка и човек, който ще ви отбие през тази нива надясно. Тук се минава през входа на един електропастир, след което имате завой наляво и после завой надясно тук. И тук започва единственото съществено изкачване на дистанцията от 33 км. И миналата година беше част от трасето. Изключим този обратен завой, няма какво толкова да се случи по тази част на трасето. И този обратен завой, два обратни завоя имате, които ще бъдат добре маркирани с табели и хора на тях. Пак казваме, където има концентрация на маркировка, да знаете, че предстои завой или разклон. Тук изкачването е сравнително стръмно, но най-тежките участъци са около 10%, 10-12%. Ето тук има един стръмен участък, който се кара от много малка част от състезателите. Той е около 30 метра от тук до ето тук, който и тази година, нали, и бъдете подготвени да слезете от велосипеда и да потикате малко, да се почините. Тук вече нагоре е изцяло караемо. Няма никакви тежки участъци, но си е и продължава да си е изкачване. Тук на този обратен завой също ще има хора и табели. Ще бъде добре маркирано. След което излизате на асфалтовия път за хижа Бужур, карате около 500 метра по асфалтовия път и убивате непосредствено преди паркинга на хижа Бужур, убивате вляво по една малка пътека и излизате на поляната, където ще бъде подкрепителния пункт. Подкрепителния пункт не е случайно на поляната, за да може да не става тук калабалък на пътя. Има доста туристи в тази част. Внимавайте се пак по асфалтовия път с туристите. Коли няма да има. В тази част на деня е забранено да се движат автомобили тук. Освен някой нарушител, но достатъчно широко е да се разминете с нарушителите, ако има такива. Тук е подкрепителния пункт. Да, ако искаш, кажи ти нещо, да не седиш просто така. За на подкрепителния пункт ще е добре да се подкрепите, защото нататък трасето продължава. Да. И ще има на подкрепителния пункт, ще има храна и вода. Да, храна и вода, така че възползвайте се тези, които силите ви са превършили след това изкачване около крепостта Раховец. Имайте предвид, че тук трябва да сте внимателни по тая поляна, като излезете. Завоя е доста тъпъгъл, няма как да се объркате, но ако се объркате, ще имате уникалния шанс да излезете на по-дългото трасе и да направите една неприятна обиколка с 600 метра денивелация. Така че внимайте, трасето тук минава доста наблизо. Говорим за 300-400 метра, т.е. няма шанс да виждате... Няма да виждате маркировка, но все пак, ако се отведете и тръгнете по този път, съвсем скоро ще излезете на друга маркировка, така че се следете вашата маркировка тук. Това е голям път, който се кара с висока скорост. Има тук една голяма локва. Ето тук, която има обход. Тази финтифлюшка е тук отстрани, е обхода на локвата. Иначе направо, пак ако някой иска да се къпе в локвата, ето това е място, където трябва да влезе. Отляво има оформен така обход на локвата. Тук пътя позволява доста висока скорост и стигаме до участъка, в който се разделяте с състезателите на дългото трасе за пръв път. Те ще завият тук надясно с остър ъгъл. Тук ще има човек, ще има табела, която ще обозначава това разделение, на къде тръгват състезателите от дългото трасе на състезателите от късто. Късто сте направо. Тук с патрулен автомобил на качете, пресечете главния път и продължавате наляво. Тук ви е второто разделение с дългото трасе. Те след като завъртят едно допълнително ухо, пак идват тук и след пресечението на асфалта те завият надясно, а вие сте направо. И минавате през село Арбанаси, зеленото трасе е за 31 км, минавате през село Арбанаси по маркирани участъци, след което сте към конната база, открито. Сега тук е едно важно уточнение, в момента траковете са така, за да сме подготвени за лошо време, защото в дъждовно време тази пътека, която е по-правата от двете, е доста кална.
Имайте предвид, че в състезателни условия, ако времето е окей и ако не е валял дъжд, маркировката ще бъде направо. И ще няма да слезете тук долу, за да се качите после обратно тук горе. Следвайте маркировката. Може предния ден да завали дъжд и в последния момент да се върнем на това трасе. Може от тук до състезанието да не вали и да се кара направо. Участъка е кратък, прави бързи пътеки. Няма нужда да провеждате кой знае какви проучвания. Потрака ли да карам, а тук всяка ли ще отида. Карайте по маркировката. Може да ви писне часовника, че не сте на трака. Участъка е кратък, след една минута ще обратно на трака. Карате по маркировката. Може би ще е маркирано направо. Ако прогнозите се сбъднат и няма дъжд до състезанието. След което следва едно спускане на Борова гора, много приятно, два завоя обратни. И излизате на един открит участък, който води към вилната зона на село, на град Лясковец. Горна Оряховица. Тази е на Горна Оряховица, след това е на Лясковец. След този участък влизате в вилна зона. Това е сравнително голям път, който се кара бързо, без съществени изкачвания. Тук пътя прави завой и пресичате асфалтовия път по една малка сингъл трак пътека, която прекарахме наскоро. Се излиза на паркинга на хотел Светицата, където ще бъде втория подкрепителен пункт. Той тук е леко извън трака стои подкрепителен пункт, но пункт само да допълня, че може би някои от вас, които са карали миналата седмица или по-миналата, може да не са видяли тази пътека по простата причина, че е по-прясна. Да, и съответно трака скоро беше усъвременен с нея. Пътеката е много приятна гора, тесничка е, но е много приятно спускане. За да разпуснете към пункта, да падне малко пулса и да можете да поемете максимално количество храна и вода. Защото на 180 пулс не се дъвче много лесно. После фащате бърз път, отново бърз, както казахме, трасето за 33 км е много бързо. Хващате бърз път към село Шереметя. Изкачване в началото. Да, в началото изкачване, но въпреки всичко се кара бързо. И после идваме до участъка, който почти никой няма да може да го изкара, да не казвам никой. Предизвикателство към всички участници. Ако някой успее да го изкара, няма да повярваме, ако го няма на видео. Така че ако мислите да го карате това нещо, снимайте видео. Причината да се налага да се качим на този път е, че пресечението на този на пътя между Шереметя и Ярбанаси, ако стане тук, е доста опасно. С гръб към движението, след опасен завой. Благодарение на това стръмно изкачване се качваме тук на Т-образно кръстовище, където има добра видимост и пресечението може да стане безопасно. В крайна сметка говорим за 600 участници и за тяхната сигурност. Ако минава един човек сам, най-вероятно ще мине от тук, обаче в случая сигурността е на първо място. Затова прекарахме тази пътека и се стига до това Т-образно кръстовище. Непосредствено след него се отклонявате в ляво и хващате голяма хубава пътека към местността Кселифор. Карането по пътя е около 120-30 метра. Не се оливайте, за да не тръгнете надолу към хотел Момина крепост и да избягате от трасето. Много е готино спускането. Развиват се към 80-90 км в час, ама после ще ви е неприятно, като го качвате. Така че веднага след отфаните асфалта ще има разклон в ляво. Табели, хора и така нататък. Тук има един завой, на който трябва да внимавате. На спускане, добре маркирано е. Ще има табела. Внимавайте. Излизате на малко асфалтово паркинг, че пред разсадника на село Шереметя, през което продължавате по финалните спускания на трасето. Тук има една полянка. Тук има една голяма локва. Някои от вас може като се е карали да знаят за тая локва. Тук има една много голяма дълга локва, на която сме направили обход от ляво. От ляво бяха надвиснали клоните. Тези, които са идвали в последния месец да карат, знаят, че нямаше минаване оттам. Трябваше да следиш от колелото и да тикаш под клоните. Почистени са клоните, може да се кара от ляво на тая голяма локва. След което следва едно спускане, което беше, имаше тук обилна сеч, но е почистено вече. След което тук има един така разклон в дясно, който трябва да се внимава. Пак има локва тук на завоя, така че намалете скоростта, той е на този десен завой. Покрай локвата е малко качване и после продължава спускане на тая поляна. Тази част от трасето беше доста обрасла, но я изчистихме направо днес. Що? И тук вече след бензиностанция Петрол се включваме в асфалтовия път, който е към финал. И тук по асфалтовия път са покрай ректората на Великотърновския университет. Имаме около 2 км и половина високоскоростно каране към финала, почти през цялото време спускане. Сега в момента тук има текат ремонтни дейности. Не знаем в какво състояние ще заварите ето тази част от трасето, но
по всичко личи, че ще заварите прясно асфалтирана. Знаете, че се асфалтира преди избори и преди Търново утро. Така че сега в момента няма избори, асфалтират за Търново утро. Предполагаме, че асфалтът ще е готов. Мисля, че да, мисля, че е готово вече. И финал. Това е. Това е за 33 км, почваме да приказваме за 60 км. Внимание за тези, които ще участват на дългата дистанция МТБ-то, прехвърляме се на нея. Да, ще оставим, двата трака, защото... ще оставим на карта двата трака, да се виждат разделенията. И сега почваме приказване за 60 км. Стата отново пред община Велико Търново. Тази зона ще бъде изцяло затворена, за да се съберат участниците. И старта ще бъде ето тук точно. Ето тук ще бъде арката. Стартираме по главната улица на град Велико Търново. Улица Независимост, която се сменя имената 4 пъти, докато излезе от града. От тук надолу почва спускането към Царевец и Трапезица. От тук надолу не би трябвало да срещате автомобили в насрещното, но до тук считайте, че се движите само в дясното платно. Естествено, спазвайте дясното платно и надолу, защото може от някъде на изненада и да излезе някакъв автомобил, но би трябвало на тази част, която е изцяло спускане, да няма автомобили. Тук имаме едно качване, след като минем моста на Янтра. Между крепостите Царевец и Трапезица, от тук нататък патрулката ще отбие и тук вече почва екшена. Екшена е около километър и половина до ето тази зона, в която ще бъдете отбити от асфалтовия път и ще трябва да се спуснете към малко тунелче под ЖП линията, което сега ще ви покажем. Този участък ще бъде преграден ще бъде маркиран с двойна лента от двете страни, за да не може да се разшири много колоната тук, защото през мостчето може да преминават само по един човек. Тоест през мостчето трябва да минете на колона по един. Тунелчето, извинявайте. Трябва да минете в колона по един, така че ще гледаме още от тук да стесним колоната до двама човека да се движат един до друг, за да може в последния момент да се стесни към един, а не да оставим тук свободно движение по този път и да се натумбите на входа на тунела. След като излезете от тунела, предстои скоростен участък. Само да покажем картинки на тунела, как изглежда. Тези от вас, които не са идвали да карат трасето, ето това е тунела. Има и фотографката креми от тунела, как минава, но с колело. Ето този младеж. На снимките вие виждахте изхода на тунела, а тук е входа. Да, тук е входа, по който трябва и вие да се спуснете. Там в лявата част се вижда едно възвишение, през което ако влезете, няма да ви е приятно, защото изведнъж трябва да скочите после, така че гледайте тази централната част, по която влиза този младеж. И мисля да се върнем на картата. След като излезете от тунела, карате по асфалтов път по километър и половина до входа на пречиствателната станция. Тези от вас, които са идвали да тестват трасето, са видяли пречиствателната станция като затворена, но това състезание ще бъде отворена и преминавате по нея. След което, ето тук е вратата за изход на пречиствателната станция и фащате една пътека, която чистихме доста в последните месеци и най-вече последните 2-3 седмици, която е около 4 км покрай реката, между реката Янтра и ЖП линията. Този участък ни създаде доста грижи, но в крайна сметка за нас е важно да няма тези огромни тапи от състезатели, които ставаха в началото на сингъл трака предните години. Тук ще може да се изпреварвате и да карате доста активно и колоната ще се разтегли според физическите възможности на участниците, а не заради това, че се налага да спрете да тикате, защото пред вас стана тапа. Тук тикане няма да има, ще се кара бързо. Така че, когато ако при тунелчето се е получило някакво леко задръстване, имайте предвид, че след това ще има къде наваксите. 6 км имате с почти каране като на асфалт. А след това скорост. Започва едно изкачване, но пак е широк пътя, така че не би трябвало да се образуват тапи от това, че не може да изпреварите. Да. Тук има обратен завой, малко преди гара самоводене, който ви извежда тук отгоре на едно сервизно пътче и тук ще пресечете ЖП линията. Най-вероятно ще бъде организирано с естакади, за да не слизате от велосипедите, но според движението на влаковите е възможно да не можем да поставим такива и да се наложи да пренесете велосипедите през трите ЖП линии около 15 метра и 40 см е разстоянието, през което трябва да пренесете велосипеда. И това не са единствените 15 метра, през които ще трябва да тикате. Като пресечете линията равно, след което от този обратен завой започва изкачването към кариерите. Стръмничко, кратко изкачване, около 10, между 10-15% наклон. Тук вече някои състезатели ще включат на 1-1, те, които са се надценили на скоростния път в началото. Тук е първото място, на което ще се види 1-1.
После тук имаме равни участъци, редуване на равни участъци, леки изкачвания, нищо кой знае какво, след което се спускате към, към асфалтовия път тук долу, който обслужва разпределителната гара на Горна Оряховица. Миналата година трасето се спускаше от тази страна, тези, които са били участници. Сега втората ви, така да кажем, обиколка ще се спусне от тук, но при първото си минаване ще минете тук сляв за вой, ще слезете долу на времеизмервателния пункт на ЖП прелеза на този асфалтов път. Километър 200 по асфалтовия път, отбивка дясно през нивата, вход в зона с електропастир, ляв завой, десен завой, добре маркирани с табели, изкачване към Раховец, край крепостта Раховец, покрай крепостта Раховец. Тук имаме обратен завой, който е добре маркиран с табели, ще има и човек. Тук имаме един тръмен участък, който миналата година може би само Цето Чукчо го е карал. Цветан Иванов, който е победителя в дългата дистанция от последните две години. Участъка е около 30 метра. Може би на голяма част от вас ще им се наложи тук да тикат. Каквото сме могли сме направили да няма камъни, които да се преплъзва, но все пак има стръмен участък и повече, може би ще минете по-бързо тикайки, отколкото карайки. После ще ви трябва тия сили, които ще спестите, защото тук вече може да се кара бързо. Тук има един обратен завой, на който ще има човек и табела. И вече, след което последните акорди от това тежко изкачване, излизате на асфалтовия път към хижа Божур, който също не е много полегат. Ето този участък е стръмен, но тук шосе и каджиите ще покажат на какво са способни. Би трябвало да няма автомобили. В тази част от деня е забранено да се движат автомобили. Но все пак бъдете на штрек, защото има нарушители от време на време. Отбивка в ляво и стена, подкрепителния път. Хапвате и пивате и продължавате напред. Внимавайте тук да не излезете на друг участък от трасето, защото ще изтървете контрола и ще бъдете дисквалифицирани. Този участък е около 300 метра, който свързва, който раздалечава тези две части от трасето ви. Продължавате тук направо и отивате към село Арбанаси. Тук има една голяма локва, която има обход от ляво. Трака е по обхода. Ако някой иска да се къпе в локвата, може да кара направо. Маркираното ще бъде отляво през обхода. Така, тук имаме едно... Пътя е предимно равен. Тук имаме едно спускане, което после след него има едно качване. Денивелацията, тук, която спускате и качвате, е около 40 метра. Нищо впечатляващо. Изцяло караемо е. Тук следва вилната зона на Арбанаси, която има остър десен завой за вас. При първото ви преминаване тук ще има човек с табела, който ще ви ще посочва 60 км да завият надясно. Тук дългата е станция завият надясно и после правят това спускане към чешмата. Важно е да го очаквате този разклон, защото състезателите от 33 продължават направо и да не се подведете, че част от състезателите продължават напред и просто да продължите напред. Да. Трябва да имате представа, че трябва да завиете надясно по този път. Това е, нали, тук е права, последните 100 метра преди разклона са права, така че би трябвало да видите човека, който е с такава тениска и с табела в ръце и да ви помогне да завиете насам. Само при първото ми минаване. Втория път, когато дойдете до тук, човека вече най-вероятно няма да държи табела, защото се надяваме всички участници да са преминали и след това вече трасето е само направо. Човека ще ви опътва втория път да карате направо, но ако случайно все още държи табела, ако сте от първите и не са минали последните, той още може да държи табела, да не завиете пак надясно и да тръгнете да въртите втора обиколка. Обиколката от предните години се запазва почти на 100%, просто препокриването с трасето е по-малко заради промяната в началните етапи на трасето, спускане към чешмата на Арбанаси, стръмничко качване тук в гората. Миналата година тук бяхме насипали трици, тая година изглежда сухо и най-вероятно няма се наложи да насипаме трици. Защото тук ни пичове с джипове доста разкалва положението, но сега в момента е сухо и не дават прогнозите да вали, така че би трябвало да издържи този участък и да не се наложи да ходим да сипваме чували с трици. Тук горе десен завой, после ляв завой и стигате до спускането на местната даунхилърска общност, което ще покажа ли табелата на спускането, на входа на спускането. Милен, където е на снимката с... Да. Началото на спускането е ето това.
Тук е от това е отбивката към това спускане. Има 2-3 така по-стръмни участъка. В голямата си част е доста безопасно, доста добре оформена пътеката. С изключение на 2 по-стръмни участъка в началото. Щом аз я спускам без проблеми с да, колело. Ние сме изключително некадърни колездачи, но я пускаме дори и ние. Накрая става камениста и има обратен завой. Да покажем пак картата. Накрая става каменисто и тук има обратен завой, почти обратен завой, където предишните години беше така наречения край на обиколката. И тогава от тук се от наляво се отбивахме към финала. Нали, за финиширане, късата дистанция след първата обиколка, дългата след втората, ето в тази посока към ножичката. Ножичката символизира, че някой от вас най-вероятно тук ще се наложи да ги спрем, защото ще са пристигнали късно. Тук е катофа за дългата дистанция. Късата дистанция няма катоф, но ако до определен час не сте стигнали тук, който го пише в сайта и който като цъкнете тук на ножичката пише 2.15, ще ви спрем. И ще участвате извън класирането, ако искате да продължите, защото няма да можем да поемем отговорност, че ще се приберете по светло и по... докато в часовете, в които сме обезопасили пътищата. Защото все пак на пътищата има хора и така нататък. Така че, ако не стигнете тук до 2.15, ще продължите извън класирането, било то по трасето или към вкъщи. Втората част от тази обиколка е с едно тежичко изкачване, което миналата година карахте. По тези, които са участвали. Този обратен завой сме положили грижи да не се разкаля, както миналата година. Тук има някакво изворче, което излиза на пътя. Опитал съм се да трасирам с мотиката си нещо като траншея, през която да върви водата и се надяваме, че ако не го разкаля дъжд, няма да бъде разкаляно. Вече ако разкаля дъжд, ще е неспасяемо, защото тук става, леко се заблатява. Имайте предвид, че ако е валяло, той е обратен завой, по-добре да слезете от колелото и да го извлачите 30-40 метра, защото много неприятно кава може да ви се полепи по велосипеда. Като цяло вътрешната траектория е по-добра тук. Има листа, има трева и можете отвътре да изтеглите добре. Тук края на изкачването по поляната. Тук трябва да се внимава на този ляв завой, има табела, за да не излезете обратно на пункта на Божур, преди да сте слезли ето тук, където се събират трасетата. Тази чашка не е за вас, тя е за бегачите, тук нямате пункт. Тук следва едно бързичко спускане. Тук там има коловози, така че спускайте се с повишено внимание. Постарали сме се коловозите да са изчистени, така че ако карате в коловоза, да не се наложи заради някоя драка да излизате от коловоза на опасно място, където коловоза е дълбок, но все пак гледайте да имате видимост, нали? А не да се настържите с 40 км в час някой коловоз, без да знаете, че може ли да излезете, ако има препятствие. Защото динамично е с положението с растителността в момента и някой път днеска го режеш клон, а утре идва нов. След спускането в дясно завивате и се събирате с трасето, по което сте минали при първото преминаване. Всъщност тук започва повторяемия участък, който е около 7 км. Този участък от тук с карането по асфалта, с изкачването в района на крепост Раховец, този обратен завой, електропастира, участъка, който е труден за каране, е изцяло повтаряне на трасето, асфалта, подкрепителния пункт, на който ще може втория път, предполагам, че имате по-голям интерес към него, втория път да се подкрепите отново и после пак карате по тази бърза пътека към Арбанаси. Както казахме през второто минаване от тук, не се разкланяте на дясно, продължавате направо, пресичате асфалтовия път и почвате да карате веднага след асфалтовия път, се отделяте надясно, късото трасе продължават напред, ви се отделяте надясно. Преминавате през село Арбанаси по маркираните пътища тук покрай хотел Резиденс се спускате на асфалтовия път. Веднага след като покарате 50 метра по асфалта, се отбивате в дясно и почвате да карате по един така доста техничен участък от трасето. Тук има две скалички на тази поляна, през които трябва да преминете, след което влизате в сингъл трак. Сингъл трак, който на места е доста каменист. Примерно ето тук има един каменист участък, тук също. Тук имаме обратен завой. Този катов не е за вас, този е за бегачите на другия ден.
Байра на бедстващите. Байра на бедстващите, кръстен от бегачите. Колелото е минало тук само 2017 година. Малко са, предполагам, тези от вас, които продължават да идват на Търново Ултра. Т.е. тогава нямаше много участници, около стотина участници в колелото. Този участък е качване, което при бегачите доста се бедства тук. Около 10% наклон, открито. И няма край. Километър и половина, обаче се усеща се на няма край. С колелото не е толкова драматично. Финалният му участък, ето този, е доста стръмен. Почистили сме го добре, да няма камъни, които да се приплъзва. След което почват приятни мигове, спускане. Тук има един обратен завой, на който трябва да се внимава. Тук има една чешма, на която има рекичка, която е доста камениста. Повечето от вас може би ще се наложи да слязат от велосипеда тук, около 5 метра да го пренесат през камъните. Не можахме да трасираме участък, по който по камъните може да карате и да можем да твърдим, че е безопасно и че никой камък няма да се подхлъзне. Така че аз лично, а и по-добри колезачи от мен, биха слезли от велосипеда тук. После продължаваме по тук е спускане. Тук има един разклон, който е маркиран с табела. Така, главният път заминава надолу. Имайте предвид, след тази чешма, която се казва голямото лако. След тази чешма, около 300 метра по-късно, има разклон наляво, където главният път заминава надолу. Тук леко изкачване, участък, който може би трябва да поносите велосипеда, 2-3 скалички, които са по 30 см високи и най-вероятно няма успеете да се хвърлите върху тях, защото изкачването е стръмно. И тук вече е много приятна, сравнително голяма пътека. Изкачване около 10% наклон за километър и нещо и сте на телевизионната кула. Това тук е конната база. Не прекарваме трасето по асфалта, защото събота е интензивно движението в района на конната база. Е тук отстрани по една голяма пътека. Тук трасето е нарисувано така в сайта, но най-вероятно ще бъде прекарано по тази пътека, която е главната, но тази главна пътека, която вали дъжд, се разкалва много. Ако не вали дъжд до състезанието, трасето ще минава по тази горната пътека. Качили сме трака, който е по долната, защото обикновено е кално по време на Търново утро, но тази седмица е сухо, прогнозите са и другата да е сухо, така че вероятно трасето ще минава тук. Следвате маркировката, естествено, не траковете. Може да се наложи при форс-мажорни обстоятелства и някъде друга да поменим трасето. Важно е да се движите по маркировката, а не по траковете. Тук следва спускане, два обратни завоя, Борова гора, вилната зона на Горна Оряховица и Лясковец. Тук се кара бързо, голям път е, пътя прави ляв завой, пресича асфалта и тук по малка сингъл трак пътека слизате на втория подкрепителен, за вас третия подкрепителен пункт, на паркинга на Светицата. Тези, които се върли да карат трасето, може тая пътечка да не е нямало все още, скоро я прекарахме и скоро е отскоро присъства в трака. Много приятна е, кратичка, но сингъл трак все пак тук изпреварванията ще са трудни. После започва един участък, който изпреварванията са лесни, широка, голяма пътека, която ви извежда в близо до село Шереметя, където има един много стръмен участък, който е, смеен да твърдим, не караем. Ако някой успее да го кара, искаме да видим видео, за да повярваме, защото иначе няма да повярваме. 200 метра, стръмно изкачване. Направено е с цел сигурност, защото пресичането на пътя тук е много рисковано мероприятие. С гръбтен към движението, на спускане, диагонално, много опасно за такава голяма бройка. Тук минавате двете трасета и съответно тук говорим за 600 човека. Тук пресичаме асфалт, пресичаме пътя и тръгваме по асфалта само 100 метра, след което следва разклон в ляво. Внимайте да не се изтирите по асфалта и да слезете на Котел Момина крепост в района на Ксилифор, защото после да си качвате наобратно няма да е много приятно. Отклонение наляво и тук имаме също големи пътища, пътеки по-скоро. Тук има един завой, така почти под 90 градуса, леко остър завой, който е маркиран добре с табели. Тук има една голяма локва. Ето тук, след този асфалт, има една голяма локва, която сме и прочистили добре. Ако сте идвали да карате преди около 2-3 седмици, трябваше да следиш от велосипеда, за да обиколиш локвата. Сега в момента сме направили така, че от лявата страна може да се кара по цялата дължина на локвата и да няма нужда да се слиза от велосипеда. Спускане, което доскоро имаше доста остатъци от сеч, но сега всичко е окей. Тук е един десен завой, има голяма локва на завоя, така че внимавайте да не се озовете от грешната страна на локвата, да се наложи да слизате и да се връщате. След което
Тук имаме спускане по поляна с много добра видимост, може да се кара много бързо. И днес чистихме този участък, който беше доста обрасъл, сега тук е, може да се изпреварват. До вчера почти не можеше да се мине без да се облъснеш някой храст. Сега в момента е магистрала. Като става въпрос за магистрала, ето тук излизате на магистралата. Но само отстрани зад мантинелата и след това по тази отбивка слизате на пътят улица Теодоси Търновски, която покрай ректората на Велико Търновския университет и прясно асфалтирания специално за Търново утро участък, излизате на финала. И ето тук е финала. Леко спускане на края. Очакваме около 40 км в час. Тук има сегменти, местните шосейкаджии ще плачат, но най-вероятно ще вземете някой сегмент по прясно асфалтирания участък. И това е. Това е от Търново утро и кога е изденето. Продължаваме с... Продължаваме с бягането, да. Добре. Започваме с най-късто трасе, предполагам. Не. Да, най-късто трасе, 14 км. То е жълтото трасе, което излиза върху всички останали в момента. После ще го скриваме. Така, старата предпочитана е Велико Търново, както миналата година, на арката, която е към старата част. Улицата ще е изцяло затворена, може да бягате колкото бързо искате. Сега ще ви помоля да не бягате на 50 метра пред колоната, защото разваляте снимките. Миналата година имаше двама участника, които така тръгнаха, че на снимките бяха само те. Опитайте се да не дърпате много на колоната, на първите от колоната, за да може да е красиво. Не е целта, нали, първи да спечелите първите 300 метра и да спрете после. Бяга се пред града, влиза се в крепостта Царевец. После излиза от крепостта Царевец. Благодаря на нашите партньори от Регионалния исторически музей. Отново преминаваме през крепостта Царевец. Благодарение на община Велико Търново, отново ще бягате на затворената главна улица на града. Винаги сме срещали подкрепата на общината и последните две години затваряме главната улица, което за Търново е голямо събитие, защото улицата е единствената в тази част на града и няма откъде друга да се минава. Излизаме от Царевец, Владишкия мост, дървения мост, който е под между Царевец и Трапезица. И след това се пресича асфалта за пътя за Горна Оряховица тук и продължаваме по асфалтов път. Тук е разклонението ви с другите трасета. Изключително много трябва да внимавате тук. Тук има човек с табела, но се завела на прав ъгъл. В изкачване знаем, че е приятно да бягате по асфалта, искате да продължите да бягате напред, но това не е вашето трасе. Тук около 500 метра след като пресечете пътя за Горна Оряховица и тръгнете по този равен асфалт, около 500 метра, даже няма и 500, 400, трябва да завиете в дясно. Ще има човек с табела, ще вика, ще крещи, но при 1500 участника, може би някой няма да го чуе, 1600 даже вече отиваме с бегачите, с дуатлонците, бъдете с повишено внимание за този разклон надясно, по това стръмно изкачване, ще сложим и човек нагоре, който да гледа дали всички, които се качват нагоре са от тая дистанция, но няма как и тук някой да ви следи дали от 14 км не сте заминали направо. Тук ще следим дали някой от другите дистанции не е тръгнал по вашето трасе, но имайте предвид тук този десен завой. Тук горе се събирате с другите трасета, от които идват от сам. Повечето от вас ще стигнат тук преди да дойде участник от друго трасе, така че тук десен завой, има табели, има маркировка. Карате, бягате тук в района на гара Габер, който иска да се снима на люлката. Сега е момента. Ето тук е люлката на любовта. Тук е обикновено има фотограф, Кремена, всяка година прекара около 10 часа, за да направи най-хубавите снимки на Гарга Байер с крепостта Царевец и крепостта и хълма Трапезица, след което бягате през този участък на Гарга Байер и отивате на подкрепителния пункт, който е на чешмата на пресечението на пътя за Арбанаси. Тук следват инструкциите на нашите доброволци и на полицията, за да пресечете асфалта. Бягате около 200 метра по асфалта, отбивате в дясно и тук фащате хубава сингъл трак пътека с менисти участъци, която ви извежда до този разклон, където всички други трасета отиват наляво. Вие продължавате направо и се спускате по едно много стремглаво спускане до този асфалтов път. Тук имаме още спускане по асфалтовия път и завой наляво през фабриката на Моби на крепост АД, която благодарение на тяхното сътрудничество за поредна година ще може да минете през паркинга, защото отвън е доста неприятен склон. Минавате през фабриката, излизате,
И тук е много приятна пътека по кариерката. Равно, цветен са поникнали, бягате и тук пътеката става пак много приятна, но вече не е равна. Байра на обратите, както известен от миналата година, тук станаха много интересни размествания в класирането. Стръмничко е, но за сметка на това няма край. Километър и половина някъде, но се чувства като повече. И това е. Доста стръмно изкачване, няма какво повече да кажем за него. Тук вече правите горе десен завой и продължавате към асфалтовия път към ректората на Великотърновския университет и правите тук ляв завой и се качвате към хълма Света гора. Последно стръмно качване е в този участък около 200 метра с 50 метра денивелация, доста стръмничко. Някои ще го бягат, други ще го ходят, повечето ще го ходят. И тук бягате по край хълма Света гора и после се спускате по стълбите. Но не по стълбите, а отстрани по пътеката. Ако много държите да бягате по стълбите, да знаете, че е по-бавно, тествано е, пътеката е по-бърза, която е отляво на стълбите, но ако много държите да бягате по стълбите, бягате по стълбите, няма да ви спрем. Пресичате асфалтовия път и газ към финала. Това е за 14 км, трябва да ги бягате на един дъх. Да, 45-6 минути някъде. Така, продължаваме за другите дистанции. 25 км продължаваме, което е нашето ново трасе. За първи път тази година ще имаме такава дистанция, 25 км, където се надяваме, че част от участниците, които са се записали на нея, са намерили себе си, защото 14 е много кратко, а 32 е много дълго за тях. Отново повтаряме, стартът ще бъде пред община Велико Търново и пощата по главната улица. Главната улица ще бъде затворена. Ето тук, така че може да бягате където искате. Възможно най-бързо, колкото можете, но молим в началото на самото състезание, веднага след старта, не се опитвайте да избягате на групата напред, защото по този начин ще провалите снимките. Снимките, знаете, за всички нас са важни, както за вас, така и за нас. Така че ако не искате да излезете от кадър и да не бъдете снимани, стойте в групата и не напредвайте 50-100 метра пред нея. Продължаваме по главната улица, след което стигаме до крепостта Царевец, благодарение на Регионалния исторически музей, музей, с които си партнираме вече 7 години, мисля. Да, винаги са се отзвавали на нашите измишлятини. Да. Отново всички състезатели, всички бегачи ще влязат в крепостта, след което общо взето по най-краткия път в ляво ще излязат през страничната порта на крепостта и се отправят към Владишкия мост, този дървен мост, който е над река Янтра. И след това имат едно пресечение на асфалтовия път между Велико Търново и Горна Оряховица, ето тук, точно под крепостта Трапезица. 25 км продължават напред по асфалта. Тук има едно разклонение за 14 км, където ще има наш съдя с табели, но 25 км от трасе продължава напред, заедно с другите по-дълги трасета. Много внимавайте, някой от вас да не се отклони в дясно, тъй като има вероятност основните участници в челото на групата да сте състезатели на 14 и на 25, така че не се подвеждайте по някой от по-бързите състезатели, които са на 14 и вземат надясно, вие трябва да продължите напред в този участък. Следвайте инструкциите на съдията там. След това имате едно разклонче, където също ще има човек и влизате в вече така трейл дистанцията. Всъщност не показахме графиките, инфографиките за 25 км. Секунда, за да ви покажа инфографиката, където се виждат процентното разпределение на асфалтови пътища, трейл пътища и сингъл трак пътеки, които са 4,2 км имате общо по асфалт, 17% от цялата дистанция от 25 км. 1,4 км са по трейл пътища или 6% от дистанцията и 19,4 км, цели 77% от дистанцията са по сингъл трак красиви готини пътеки. Цялата дистанция има около 800 метра изкачване. Връщаме се на картата. Както казахме, тук се отбивате от асфалта и влизате вече по сингъл трак пътека, която е по пътя за манастир Света Троица. Тук този кът-оф
тази ножичка на картата не се отнася за вас, то тя е за МТБ трасетата предния ден, така че вие продължавате без да имате такъв кът-оф в момента. И много важно за вас е ето тази точка, веднага след преминаването на далекопровода. Тук излизате на по-голям път. Да, тук се включвате в един по-голям път. И 200 метра след излизането ви на пътя има разклон в ляво, за който отиват по-дългите дистанции. Вие продължавате направо по изкачване. Вие сте реално по по-големия път в случая и продължавате направо. В изкачване, а другите завиват на ляво. Да, 32 и 51 завиват на ляво, така че би трябвало да нямате проблем. Отново, моля всички състезатели бегачи, добре да се запознаят с картата и къде се разкланят с други трасета и се сливат, за да нямате проблеми. След като продължите по това изкачване по този път в близост до далекопровода, може би около 300-400 метра по-горе, по-нагоре по този път имате един десен остър завой, по който трябва да се прехвърлите към местността Чуй Петел. Това е новата част от трасето, това е единствената чисто нова част по трейл бегаческите трасета. Ето тази част от това разделяне до това събиране заедно с другите трасета. Тук горе, след далекопровода, всъщност следва едно изкачване, което е много приятно и се включвате отново в другите трасета от 32 и 51 км. Заедно продължавате към Чуй Петел, където ще имате снимки. Който иска да скача, все пак да внимава да не се скочи от скалата. Високо е. Високо е и е опасно, така че внимателно. Тук е една такава сингъл пътека с доста камениста и с доста малки завои, които, нали, доста така техничен участък. След самата скала вече предстои една така горска част, която пък е още по-технична. Пътеката е много малка, въпреки че сега беше разширена допълнително. Да, защото тук е участък, в който по-бавните от 25 км ще бъдат застигани от по-бързите от 32, и съответно по-бавните от 32 пък ще бъдат застигани от по-бързите на 51. Да. Така че сме се постарали тук колкото може да се отбивате, за да може да ви бъдете изпреварени от по-бърз състезател или пък по-бързия състезател да има откъде да ви заобиколи. Да, тази част на трасето наистина е доста технична, така че и е абсолютно забранена за слушалки. За да може, да, когато ви застига по-бърз участник, ей тук си спрете музиката, ако слушате с слушалки, защото ще направите голяма услуга на някой, който ви застига. Да, наистина тази част е много технична и затова е нужно тези, които биват застигани, по-бавните състезатели, да правят път на по-бързите. Да си кооперативни. Тъй като пътеката, както казах, е тясна и въпреки, че е разчистено място отстрани, не е така проходима, че просто застигащия състезател да мине лесно покрай вас. След това трасето продължава по една пътека. Да, тук ще има подкрепителен пункт за 25 км дистанция, както и за всички всъщност, които минават от тук, без 14-ката. Ще го допълним на тази карта, така че може би скоро ще се вижда. Там се сливате заедно в един друг път, който преминава през откритата част над гар Габаир. Тук има един разклон в дясно, който винаги е добре маркиран и предполагам познат на всички, които вече са участвали на 32 и 51 км предните години. След това следва една пътека, предимно в спускане, която е много приятна и има много добри гледки към Велико Търново. Спускайки се надолу, се стига до тази част, където се сливате с 14 км. Те би трябвало вече да са заминали всички от тях. Тоест би трябвало да не ги видите. По принцип, да. Би трябвало тук дори да е размаркирана тази част, така че при вас да няма никакви проблеми и да продължите направо по трасето. Ако не е размаркирано, ще има човек там, който ще ви упъти, че да, нали, не трябва да тръгвате да се спускате надолу. Да, със сигурност. От тук продължавате и се качвате вече над откоса и по една пътека, точно по ръба на откоса, много приятна, която отива към люката на любовта, където, разбира се, традиционно имаме контрола и снимки. Тук на гар Габаир имаме, разбира се, фотограф. Креми е заточена там. Заточена отново да направи
8 часа работен ден на гарга, бе. 300 000 снимки. Тук има и много интересни туристи с найлонови чантички, с пластмасови бутилчици, високи токчета. ПВЦ-та бира, високи токчета, рокли. Може някой, те баловете наближават, някой може да дошъл да се пробва балната рокля. Имайте предвид, че видите всякакви екземпляри тук. Не сме отговорни, не сме правили ни тая люлка. Трудно е да опишем селекцията от хора, които ще видите по пътя, ако е хубаво времето, но бъдете подготвени. Да, тук е една от красивите части, разбира се, на трасето, така че може да се любувате, но въпреки това бъдете внимателни, защото едно невнимание може да ви контузи, прати надолу под скалите, така че бъдете внимателни, като бягате по тази пътека. Разбира се, няма истински опасни участъци, ако всичко е нормално. Тук има едно стръмно изкачване, където вече поради натовареността на тази люлка е много добре направено с стълбички, има въже отстрани, така че проблемите, които сме имали в предишни издания от плъзгането, вече със сигурност не са налични. И лека по лека се стига до чешмата на Арбанаси, където трябва да пресечете асфалтовия път. Може да се подкрепите и с вода. Моля, нали, да следвате най-вече указанията на нашите съдии и доброволци, тъй като трябва да преминете пътя безопасно. Около 100 метра след това по асфалта имате разклон в дясно, където следва отново една красива сингъл трак пътека по откосите. Води ви към катофа, който не е за вас. За вас не важи, да, за 25 км не важи. И следва един обратен завой. Разклон с кръста дистанция. Тук се разклонявате с 14 км, които слизат директно надолу към финалните части на трасето, докато вие трябва да направите един обратен завой и да тръгнете по баира на бедстващите. Той е сегмент, който е дълъг около километър и половина и е едно доста така неприятно изкачване, ако нямате който сили. Който щяхте да можете да се напънете да го вземете, ако Иван не беше учил да го бяга специално, за да не може никой от състезателите да вземе сегмента, защото нали, той учил и не го е бягал в състезание. Аз вярвам. Само аз него. Вярвам, че има състезатели, които ще успеят да се докоснат до короната на този сегмент в Страва. Ако сложим лифт. Да. Да. Така, след този сегмент продължавате по пътеката към голямото лако, една чешма. При това има един обратен завой, който, разбира се, ще бъде добре маркиран. Напомняме, че за всички такива места по-ключови, разклони и обратни завои, маркировката ще бъде малко по-засилена. След което продължавате надолу по пътеката, но тук около 300 метра след тази чешма има разклон. Вие трябва да се разклоните в ляво, а основната пътека продължава надолу към малкото лако. Така че внимавайте за този разклон. В ляво трябва да се движите и да продължите по пътеката. След което стигате до тази част. Тук е малко по-стръмно. Спускане. Има хлъзгащи се камъни. Да, има и хлъзгащи камъни. Трябва да се внимава. Всички дистанции се спускате. Всички дистанции се спускате от тук, освен 14. Така че бъдете внимателни. Тук има един обратен завой, след което слизате долу на подкрепителния пункт, който е в близост до Ксилифори над Момина крепост, фабриката Момина крепост, където има и чешма съответно. От тук слизате надолу по асфалт. Това е участък, който е асфалтиран. Влиза се в фабриката Момина крепост, преминава се през нея, след което идвате тук в участъка около река Янтра, в близост до реката, където е доста така живописно, защото в момента са цъфнали цветчета, едни жълти. Окусихме ги днес. Така ли? Да. Ужас. Все пак е доста зелено и цветно. Окусени цъфнали цветчета. Все още ще са там, може би не е достатъчно увяхнали. Една равна и приятна пътека, но след това следва едно доста тежко, трудно изкачване, което може да преобърне класирането и подреждането, така че запазете сили за тази финална част на трасето. Даже всъщност и Петър Иванов миналата година, защото загуби 10 позиции тук на 32 км, сега се е постанал на 25, за да му стигна силите до финала. Да, всъщност да. Тук наистина могат да станат доста обрати, защото изкачването е стръмно и доста продължително. И е накрая. И е накрая, разбира се. И пък е на сянка. Да, в гората е и е приятно. Аз съм го бягал, има сегмент,
Нали? Да. Няма да може да вземе секунди. Между другото, не. Мисля, че само с секунди съм пред Валентин Шишков, който Добре, трябва да ще го ви вземе вземе. сегмента след състезанието. Ако Да, вземете ако сега, някой го вземе, ще отиде да го обещавам вземе. да дойде и да го взема. След това има една равнинна част. Тук в близост до магистралата, така наречената магистрала, излизате в една отсечка асфалтирана, чисто асфалтирана нова, която ви води към последното изкачване за трасето, това към хълма Света гора. Една доста стръмна пътека, но за сметка на това е около 200-250 метра дълга, така че може да успеете да го избягате, ако имате сили. След това минавате в централната част на хълма Света гора, покрай кафето и се спускате към финала на конниците. Тук, разбира се, знаете, последната част на Света гора има стълби. В ляво от тях има пътека. Винаги е по-бързо да бягате по пътеката, така че възползвайте се от това. Пресичате асфалтовия път и вече сте в финалните метри около арената на конниците. И кебапчетата ви чакат да. При панери и фестивали. Да. Това е за 25 км дистанция. Продължаваме с 32 км дистанция. Аз реших да направя лека промяна тук и няма да говорим изцяло за 32 км дистанция, за да не слушате 15 минути как говоря. Понеже разликата между 25 и 32 км е само на един участък, има един допълнителен участък, тези, които сте на 32 км, изгледайте видеото за 25 км и аз ще ви разкажа само за допълнителния участък от 7 км. Който е един много хубав участък, защото е в близост до Горна Оряховица, около Камъка. Да, там най-вероятно ти държиш това кома и локал legend статуса на сегмента. Така че поснете си сегмента за 25 км и към него добавете това, което сега ще ви обясним за 32. Разделението ви между 25 и 32 е ето тук, както казахме в видеото за 25 км, където 25 км продължават напред, а 51 и 32 се откланяте наляво. Това е пътека, която сме ползвали много години към манастир Света Троица. И точно преди манастира се отбиваме в дясно по това стръмничко изкачване, което се бяга доста трудно. След което, като преминете през този проход в скалите, тук горе се заравня и бягате по посока Хижа Божур. Малко преди Хижа Божур, 51 км се откланят наляво. Тук на един такова странно тройно кръстовище, даже много странно организирано кръстовище. Вие бягате направо, а 51 км се откланят наляво. И вие отивате директно към подкрепителния пункт, който се намира на тази поляна, близо до Хижа Божур. Излизате на паркинга на хижата и след това биете в дясно и отивате на подкрепителния пункт. Имайте предвид, че ето тук има едно леко разклонче в дясно, до което трябва да сте внимателни. Аз онзи ден ходих да бягам този участък и понеже беше през нощта и не се бях заредил фенера, се загубих. И тук има лек завой в дясно. Да, то си е доста така отклонение. Определено трябва да внимавате от централната пътека, която е водещата, си е в дясно. Разбира да. се, ще бъде добре маркирано. Да, и понеже ще сте, надяваме се да сте там през деня, ще го видите. Аз не го видях, защото беше през деня. Това разпъление в дясно, след което тук пак дясно идете на подкрепителния пункт. Подкрепете се. Тази година, благодарение на дистанцията от 25 км, ще имате повече подкрепителни пунктове, защото специално заради тях се наложи да добавим още един. Тук тръгвате по така наречената обиколка на Камъка, малко по поляната и после много приятна сингълтрак пътека. Няма какво толкова да я опиша. Много спускания, качвания. Тясна е, много завой има. Възможно е тук някои от по-бавните от вашата дистанция да бъдат застигнати от състезатели на 51 км. Така че тук не ползвайте слушалки, ако някой бяга с музика в този участък, защото е тясно и той ви настигне състезател, ще трябва да ви изпревари, нали, ще трябва да влезе отстрани в дълбоката трева, да кажем, или на склона. Така че тук не си ползвайте слушалките, ако имате такива. Тук заобикаляте феномен ли, какво е Камъка, не знам как да го кръстя. Скалата, наречена Камъка. През нощта е много приятно осветена. Толкова приятно, че малко след като излязох от осветлението, онзи ден се искал, че гледа на тука. Така че през деня е осветена цялата.
цялата област, но все пак бъдете много внимателни, колкото на камъка е технична. Сега преди, когато се минаваш тук отгоре през билото, беше много по-технично, но въпреки, че обикаляме тук тази изключително камениста зона, която е тук горе, по цялата обиколка си има камъни, има къде да си обърнете глезенчето, както направих и аз. Смея Така, да че... твърдя, че вече не е толкова технична. Ако преди 2-3 години беше много, нали, така приятна трейл, сингъл технична пътека, вече е доста по-чиста, но, И защото но покрай все пак COVID-а е... хората почнаха Да, да се движат. много се оголими тази пътека. Вече не е чак толкова технична, но разбира се, както и по цялото трасе, трябва да внимавате за тези неща, защото на много участъци имаме такива каменисти, по-технични участъци и може да си... изкривите глезените. Въпреки, че пътеката е двойно по-широка и глезена ми в момента е двойно по-голям от другия глезен, така че да. Внимайте. Тук излизате в близо до една локва, в която ако искате може да се разхладите, да се цопнете, тя се намира и тук. Включвате се в основния път между хижа Божур и села Банаси и след около 400 метра се отбивате в дясно към местността Чуй Петел. Отбиването е от главен път към по-малък. Гледайте си добре маркировката, нищо, че сте на главен път. Не е свършил света, трябва да гледате маркировката. Гледайте тук в дясно. То е почти право. Да, ще има отчетена маркировка, както на всеки разклон. Почти направо е пътеката, защото основният път прави ляв завой. Но все пак се отбивате от по-главен път към по-малък. Ще има доста маркировка. Продължавате по много, може би най-приятната пътека в цялото трасе, лично според мен. Тук леко спускане, много готино, така като тунел са надвиснали клоните. И тя ви води към най-техничния участък, който е участъка Чуй Петел. Тук се събирате с трасето на 25 км, които ви идват от ваше дясно и продължавате насам. Сега, ако сте отбързите на 32, тук ще наложи да изпреварвате по-бавни участъци от 25, по-бавни участници от 25 км. Надяваме се да сме създали добри условия за изпреварване. Почистили сме драките, които стърчат. Тук така има доста бодлива растителност в тази зона, но пък е много красиво. Пътеката е сингъл трак, доста каменисто и всъщност тук вече сме в участък, който сме приказвали на 25 км и ще чуете в сегмента за 25 км, който записахме и продължаваме с 51. С 51, за да завършим това видео. Най-дългата дистанция предлагам да направим абсолютно същото и с 51, тъй като те също имат един предатък около Брасковец да, и още един добре, около окей. Лясковец. Значи участниците на 51, моля ви, слушайте частта за 25 и слушайте и частта за 32. И сега, тук където стигаме до момента, в който на това интересно кръстовище се разделяте с участниците от 32, което ще изслушате в сегмента за 32. Тук правите ляв завой. И, дай, ти, това ти се намира под един далекопровод, точно преди хижа Божур, така че... още веднъж ще повторя това, което всеки път повтарям. Моля ви, запознайте се добре с картата и с трасетата, за да очаквате тези разклони и да сте подготвени. Там ще имаме, разбира се, съдия с табела. Това разклонение в ляво тръгвате по един път, който е каменист, спускане, след което около 300 метра по-надолу има разклон в дясно. Само вие отивате надясно, напред не трябва да има маркировка, така че следвайте маркировката. Само да кажа, че подкрепителният пункт е нарисуван тук, но всъщност най-вероятно ще бъде изтеглен по-близо до разклона. Непосредствено след като се разклоните от 33 км ще има вода за вас, защото вие трябва да завъртите и този участък преди да стигнете до подкрепителния пункт на Божур, който е с храна и вода. Ако случайно някой е много избедствал за храна и много държи да се направи тази екскурзия до пункта, може да отиде и после трябва да се върне да, на трасето. Това е причина, че ако не се върне и не завърти това хоро, ще изтърве контроли. Да. Но така или иначе, тук ще имате вода и тя ще ви даде нужната хидратация, за да завъртите това ушенце, за което сега Иван ще ви разкаже. Да, продължаваме по този път, след като сме се отбили. И тук стигаме до един участък, който е доста стръмен като спускане, но трябва да внимаваме, защото точно в тази част има голяма вероятност да пропуснете този разклон в дясно. Той е малко... така. Маркировката е много подсилена. Да, маркировката пътя... е много подсилена, но все пак ако бързате и се спускате напред... И си гледате в краката, защото е каменисто, е 20% да. Наклона. Случвало се предни години, част от състезателите да изпуснат този разклон. Той е в близост до един от стълбовете
и ще бъде добре маркиран, още веднъж казвам. Мисля, че ясно, първия стълб на спускането. Точно така, първия голям стълб и аз така мисля. От стълба, който е на най-високата част, това е първият голям стълб в дясно. Тръгва една много приятна пътека, спускане. Първата част е в гориста местност. Тук има един електропастир, който сме го маркирали с... Няма да го отваряме, този електропастир. За бегачите, за колездачите отваряме пастирите, за бегачите ще го прескочите. Маркирали сме го с ленти от двете страни, да не са опъни някои на жицата. Да. След това продължавате едно много приятно спускане, голяма пътека, преди години беше малка, вече е доста голяма и широка пътеката, ще може да се изпреварвате. Тук има един ляв завой, който, за който трябва да внимавате, защото напред продължава пътека, в ляво ще бъде, разбира се, маркировката, но е важно да очаквате този разклон. Продължавате в ляво, спускате се към подножието на крепостта Раховец, където имаме едно ново парченце. Разбира се, тук първата част в изкачването му, доста стръмна, доста тежка и така на места се чувства като оффроуд пътека. 25% малко. Да, не е нещо, кой знае какво. Тази първа част, тези, които са бягали предни години, също са минавали. Но тук в финалната си част няма да въртим върха, а продължаваме право нагоре, докато стигнем самия връх, най-високата точка на крепостта Раховец. Там има една изградена нова пирамида. Ще я видите. След което, веднага след пирамидата, се прави ляв завой. Спускате по една пътечка и след това се включвате в другата пътека с обратен десен завой. Следвате маркировката, няма къде да отидете. И след това, спускайки надолу, излизате на входа, където са централните разкопки и се включвате по един по-голям път, където започва изкачването към чешмата Света Петка. Има някоя друга малка пътека, които са абсолютно странични. Трябва да внимавате за тях, може би, но си следвате маркировката. Тук излизате на едно Т-образно кръстовище. Всъщност, да, първо имате едно разклонче. Да, да, има един... той къде се намира? Тук? Да. Да, окей. Някъде тук има изход от един електропастир. След което продължавате. Имате едно разклонче тук в дясно. Пътеката продължава напред към чешмата, която е пресъхнала, така че не се опитвайте да пиете вода там. Няма вода. Така че в дясно имате разклон, една малка пътека, която идва на Т-образното тук. И след това се включвате в тази по-голяма пътека и движите към хижа Божур. Изкачване това. Изкачване, да, до става тази част. След което тук става равнинна пътека с леко спускане и тук в последната част, преди да излезете на паркинга на хижа Божур, има леко изкачване до асфалта. От завоя на асфалта качвате се на подкрепителния пункт, където вече може да се подкрепите и с храна, и с течности. И влизате в частта от 32 км около Камъка, която ще чуете в видеото на 32 км. И преминаваме към втората податък. След това тук се съединявате с частта от 25, по която ще чуете в 25 км от трасе. Да. Подкрепителният пункт, който добавихме за 25 км, още веднъж се намира тук, т.е. след подкрепителния пункт на хижа Божур, ще въртите обиколката на Камъка, след това ще въртнете това око на Чуйпетел и на изхода от Чуйпетел, което е отстои на около 7 км от предния пункт, тук ще имате отново пункт с храна и вода. Защото на 25 това е първия пункт. Отиваме на второто разделение между 51 км и другите трасета и то се намира ето тук. За този участък ще чуете в видеото за 25 км. След това стръмничко спускане, което е тук, то е сравнително по-екстремно. Да, то е сравнително технично в първата част, после става така по-бегаемо в тази горска част и накрая тук пак става технично и каменисто. След това спускане отивате на третия си подкрепителен пункт с храна, на който ще минавате два пъти и тук започва голямото ухо, което е около 18 км. След този подкрепителен пункт започва качването към местността Ксилифор, което не е по асфалтовия път, защото би било доста тъпо.
А е тук семена по мощче, непосредствено след пункта, след като хапнат и пините, даже някои хора си тръгват нагоре с манджата. След като се подкрепите на пункта, тръгвате нагоре и правите ляв завой през едно мощче. И тук много приятна пътека, една от най-приятните пътеки. Единственото неприятно е, че е изкачване. И то на места доста стръмно, но по-голямата част е бегаема. Излизате тук покрай езерото на местността Ксилифор, където може вашите фенове да дойдат да ви видят на живо. Отгоре, долната страна е затворен пътя. И от тук продължава вашето изкачване към конната база и Калояновата крепост, атракцион Калояновата крепост, които са едни от нашите партньори, които ви дават вафли в стартовите пакети с вафли Боровец. Бранд, другия си бранд. Пристигате на конната база, където се спускате по асфалтовия път и хващате към посока Лясковец. Тук трасето е възможно да претърпи леко изменение и да бъде маркирано от горната пътека. В принцип горната пътека е главната, но заради колоездачите сме направили то трако отдолу, защото когато вали дъжд, тази пътека се каля изключително неприятно. Тук конете са направили има обиколка, по която разхождат конете и на тази част става много неприятна лепка кал, когато е дъждовно. Затова трасето сме го прекарали отдолу, но ако атмосферните условия позволяват, ще го прекараме отгоре на състезанието. Така че ако ви се разпишете часовниците за 300 метра, че не сте на трака, не се панирайте в тази зона. Следвайте маркировката и си бягайте бягането. Два S-образни завоя и сте, всъщност един S-образен, два обратни завоя и сте на тази открита зона, след като излезете от Боровата гора, сте на тази открита зона в над град Горна Оряховица. Пътя тук е бърз, предимно спускане, тук е стръмночко спускане, после е равно и леко спускане. Тук има една чешма, която не знам дали е добре водоснабдена, но така или иначе след 1 км имате подкрепителен пункт. Тук е равно и леко спускане. Една много приятна сингъл трак пътека, която за първ път ще видите в трасето. Преди се минаваше тук с един много остър завой в ляво, се минаваше ето тук. А сега трасето продължава направо и по главната пътека излиза на асфалта, през което, след което пресича и по сингъл трак пътека излизате на паркинга на хотел Светицата, където е четвъртия ви подкрепителен пункт с храна, който е на около 8 км от предишния. Тук има приятна пътека, позволяваща бързо бягане. В началото е изкачване долу-горе до тук. Около 3 км е тая цялата пътека. Да, първите около 800 метра са изкачване, после става сравнително равна. Бягате през тази вилна зона, над тази вилна зона. След което стигате до един участък с остър десен завой и доста стръмно изкачване, което за колоездачите е проблем, но за вас не е. Не е най-стръмното изкачване по трасето е определено. На Раховец е по-стръмно. Тук участък е около 220-30 метра, който е стръмен от тук до тук. Излизате на това Т-образно кръстовище, бягате около 120 метра по асфалта и се откланяте наляво. Преди трасето минаваше през едни много неприятни животински пътеки от тази страна, които са участвали. Пресичаше се асфалта тук и тук беше така много неприятно разкаляно и намачкано от животните. Елиминирали сме този участък, тук се бяга много по-добре или се ходи много по-добре. Но е по, с при всички случаи положителна промяна. От левия разклон нататък до финала е същото като в предни години. Тук леко изкачване по тази поляна и от тук леко спускане. Остър ляв завой, добре маркирано. Десен завой през този паркинг. И тук отбиваме надясно, за да се спуснем през крепостта, през участъка крепост, Мобина крепост и тук има интересни руини, хубава гледка към града насам и към парк Мини България, след което стръмно спускане с няколко обратни завоя, два, и излизате на подкрепителния пункт, който ви е трети и пети, второто ви излизане на този подкрепителен пункт, след това 18 км ухо, и тук се присъединяваме към трасетата на 25-32 км, в които сте чули достатъчно за финалната част от трасето. Понеже сте на 51 км, пазете се си за това последно изкачване. Не подценявайте последните километри. Тук походът е много сериозен. 200 метра денивелация за около километър и половина. Няколко доста стръмни участъка и пазете си силите, защото битката не е свършила и финалното изкачване по Света гора също. Успех на всички състезатели и се надяваме прогнозите да се сбъднат, времето да е приятно, да нямаме никакъв дъжд, защото за колоездачите това най-вече ще бъде по-неприятно, но
Надяваме, че За ще да е почне купон да. на финала, в експо зоната, предпочитаме да е слънчево времето, Да. или поне да не вали дъжд. Ако е така от време на време, ако е сенчесто, може би ще станат по-хубави снимки. Усмихвайте се на фотографите, скачайте и очакваме ви на Търново утре. Очакваме да рекордно, разбира се, издание с над 2000 участника. Благодарим на всички за доверието. Още веднъж да ви кажем, видите ли хора с такива тениски, те са шефовите. Те са от организацията, те ще ви кажат на къде да карате, какво да правите. И ви очакваме на старта съвсем скоро. Благодарим и до скоро!